Аха, живи ли сме? Цецо, ти жив ли си? Горе-долу. Неква мъка. Мъка! Неква мъка тотална. Покажи къде сме, вие хората. Чай, аз се снимам. Омали колко сме червени бузите, забити. Какво желаеш? Къде сме? Къде сме? О, ще покажем, чакай там вижте каква плика. Да, някой там си е фърлил буклука. Ще падна. Добре, ние се движиме. Ама още сме далече, де. Там сигурно горе. Там горе върха. Някаква маркировка. Времето до сега е с нас. Времето е с нас Ние сме с времето. и ние продължаваме. Айде, Анатоли повежда. Аз като гледам... Анатоли! Аз като гледам Анатоли как си е натоварил всичко на раницата, не ме е страх. Значи... Колата му не е отгоре. Само колата не е взел. А ти знаеш, че на мен ми подариха хамак. Трябваше и хамака да си взема и да си го опънем някъде. Хамака ли ще спим? Много ясно. Колко човека мога да фана? Па ние сме се качвали 5 човека и един напряко. 6. Да, бе. Прасета са вни. Какви прасета, бе? Тук са довили. Щом казваш? Или абитуренти. Абитуренти, прасета се едно, а? Да. Това там ли е върха отпреде? Не, Валовица е на там. Аха. А там какво е? Скери лейк. Скери лейк. Страшното е ерезо.